Здравейте от Пазарджик, много ми е приятно. Виждате къде се намираме, в центъра на града. Красиво е, зале слънце. Аз съм Александър Кадиев. Малкото евро, 50 евроцента. Между другото, аз съм единственият българин, който е излязъл от еврозоната. Благодаря на майка си за това. Опитвам се да съм уструмен, но сме се събрали по друг повод. И то много хубав. Питате се какво предстои, ще ви кажа. Днес ще говорим за волейболния Хебър. Да, най-добрият отбор в България. Няма какво да се лъжи. Който мисли обратното, да спре да гледа тоя лайвстрим сега. И днес в нашото импровизирано студио, външно, което между другото е много яко, и в нашото ток-шоу, ще говорим за много неща с важни хора за отбора Хебър, но за вашите имена изненада, днес ще представим целият състав на отбора за новият сезон, за всички, които го пожелах. Здравейте, момчета, при мен са много хубави хора, но преди това, ако ми позволите да припомним така няколкото години, които изпратихме с Хебър и неговите успехи, а именно Хебър спечели шампионската титла две поредни години, два пъти се класира за груповата фаза на Шампионска лига, три пъти е носител на Суперкупата на България и четири пъти е носител на Купа България. Виждате, трудно мога да се постигна тези постижения от други хора, особено днес. Всичко това превръща Хебър в един от най-успешните клубове в България. Но това, което отличава всъщност Хебър, е неговата безпрецедентна подкрепа от града, Пазарджик и феновете. Благодарим ви от името на отбора, защото това е много важно. Знаете, без вас няма как да има спорт, няма как да има отбор. Всички ние и те, аз не играя още, но всички те го правят заради вас. И наистина Хебър се превърна в едно, освен в един от най-добрите спортни клуба в България, едно от най-привлекателните места също така. Днес гости на Хебър Ток Шоу са президент на клуба Александър Иванов. Сашо, много ми е приятно. Драго ми е, Даш. Тук при мен са легендата на българския волейбол, капитан на националния отбор и доскорошен играч на Тигрите Тодор Алексиев. Тошко, здравей. Чай да... Не дей, че ще падна. Да, ето, ще да падна. Ох, ще падна също. Ма той е много силен, гледай как дърва. И една от емблематичните фигури на българския волейбол, уважаеми зрители, дългогодишен разпределител и капитан на националния отбор, Николай Иванов. Бате Ники, ти си ни вече батко. Да, приятно ми е, благодаря. И на мен ми много приятно, момчета. Надявам се да не ви излагам пред широката общественост. Все пак аз не съм спортна натура, така да се каже. Не разбирам много от спорт. Двама сме. Това президента на отбора го казва. Добре, ами в такъв случай започвам с теб. Сашо, нека наистина да ни разкажеш за Хебър и за проекта, така да се каже. Какво ви прави по-различни от останалите отбори? Първо, благодаря на теб, че прие нашата покана да дойдеш и да си част от това, което правим и по начина, по който искаме да го направим. Да благодаря и на Ники, защото той не е от нашия клуб, но така с неговата експертиза се надяваме да вкараме точния човек тук на това ток-шоу. Хебър, преди години стартирахме наистина много амбициозно. Искахме да направим един така по-социален проект, малко повече от спортен клуб и много често го повтаряме. Истината е, че отчасти и в голяма степен успяхме, защото тук виждаме абсолютно безпрецедентна подкрепа, както на феновете, така и на града, на местната власт в лицето на кмета, които ни подкрепят. Така че наистина успяхме да постигнем точно това. Една хубава симбиоза, в която Пазарджик успява да живее с волейбол, с волейболни отбори. Той да бъде така флагмана на всички спортни инициативи, които се случват тук в града, за което наистина сме благодарни, че имаме привилегия да сме, наистина имаме привилегия да сме част от такъв клуб и в годините така да постигаме успехи на национално и на европейско ниво. И се надявам да продължим и занапред. Ма това всичко, което го разказваш, наистина предполага много усилия, но и много съвместна работа и очевидно всички участва, за да може един отбор да върви напред и да се чувства подкрепен. Това не го забелязваме така често като явление в България, не искам да съм хейтер, но при вас се получава. Как става така ти, като президент, разбира се, и всички останали да се сдружите? Истината е, че без подкрепа няма как да стане. Всичко в днешно време изисква финансови средства, но пък в същото време е важно да създадем колектив, който наистина да направи нещата с желание. И тук извън състезателите, които са лицето на този отбор, които побеждават, които са гладиаторите, модерните гладиатори в Пазарджик, всъщност за тях стоят много хора, които правят нещата с супер много желание, супер много ентусиазъм. И днес това ток-шоу е доказателство за това, защото е нещо различно и нещо иновативно, което искаме да разчупим малко средата, в която ние живеем и работим. Да, вие обичате през годините така да правите. Се въвеждате нещо ново, наистина. Другите после почват да ви копират. Сега ще видим дали останалите отбори ще направят също, което ще направим и днес. Сега Тодор Алексиев, този човек, легенда в българския волейбол. Чест и почитание, съжалявам. Благодаря за което. Човек с 30 годишна кариера, както се казва, от малък ги прави тия неща. Как успяхте вие да го
отново да го върнете, как се казва, в отбора, да го привлечете на ваша страна? Тодор е част от нашата така дългосрочна визия и концепция за това как ние трябва да развиваме клуба, защото освен в състезатели, в млади състезатели в нашата школа, е хубаво да се инвестира и в кадри, които да организират целият спортен процес. Тодор е име, което е познато в цял свят, така че за нас не беше трудно да искаме да го поканим, а истината е, че той и с него сме обсъждали доста пъти подобна тема и подобен ход, а и ние като цяло се опитваме да задържаме хората, които са от Пазарджик, които са привързани към Пазарджик тук в града, защото имаме нужда от експертиза и имаме нужда от различен прочит. Правили сме го и преди с различни играчи от Пазарджик и се радвам, че Тодор Алексиев така успя да вземе това тежко решение, да се... Това ще да кажа тежко, защото аз не го познавам много добре, но откакто си общуваме, той е труден характер човек. Не е, да, не е лесен характер. И е, как му влязохте под кожата? Ми, всъщност, сега няма да издавам много задкулисни неща, но ние този разговор го имаме от доста време с него и може би просто е дошъл момента. Но... Вие периодично се обаждате, той ви отсвирва после пак. Той беше от нашия отбор дълги години и всъщност дойде в момент, в който ние не бяхме най-навърха. Всъщност той е минал през голяма част от процеса. И затова той е един от хората, които осъзнават тук ние какво правим, с какъв ентусиазъм го прави, знае целите и амбициите, които имаме, знае големия замах, с който кмета действа, така че беше точният човек за точното време. Да попитам и Тошко. Тошко, аз имам много въпроси към теб. Единия обаче ми е интересен да разбера. Човек, който е отдал целия си живот на спорта, наистина легенда в този спорт, човек, който не просто се е разхождал по игрището, е давал сърцето си, душата си. Кога и как ти взе решението да се откажеш от активна спортна кариера? Значи, както той каза, ние тези разговори сме ги водили още от, може би, от втората година, откакто дойдох тук да играя, че аз искам да го работя това нещо и ми достава удоволствие. И за мен беше много лесно решение поради няколко причини. След последния матч, който изиграхме, прибрах се с облекалнята, седнах и казах, че не мога повече психически да дам нищо на този спорт. А като не мога да дадеш психически на този спорт, по-добре е да спреш, да не се мъчиш, да не мъчиш хората около тебе. И затова решението беше супер лесно за мен, защото имах тази подкрепа от тях, че аз ще имам работа свързана с волейбол, защото, да си кажем честно, аз друго не мога да правя. И така е. Добре, той си каже, в този момент ти си даде сметка, че с всичките тези години активна спортна кариера вече няма какво да дадеш като играч. Може би като играч може и да имам, но психически аз не мога да си поставя тялото на тази мъка, която е 9 месеца постоянно едно и също режими. Трудно е. Трудно е, много е трудно. А опитаха ли се да те разубедят хора? Кой не се е опитвал, всеки прие решението ми доста добре. Имаше играчи, които ми звъняха и ми казваха, дали как мога да спираш в този момент. Викам, след тези 2 години прекрасни, които изиграх накрая, мисля, че е време. И добре, и сега може би големия въпрос, от който отговор се интересуват вашите фенове, хората, които сега ни гледат. Ти си част от Хебър отново. Но каква е твоята роля в отбора? Значи заглавието ми, така да се израза, е спортен директор. Спортен директор? Да. Това за първи път ли го научаваме сега? За първи път го научаваме, да. Спортен директор, разкажи на лъдици като мен. Не, те хората знаят, нали? Няма какво да им разказваме по план на феновете. Може и той да обясня. Ама все пак кажи 2 думи. Значи моята работа ще е да съм близко до отбора, да съм връзката между отбора и тях, които търсят този волейболен прочит, който са нямали тези години. И моята работа ще е да комуникирам с играчите, с треньора, да комуникирам от щаба ни с шефовете, което е нещо много хубаво. Добре, т.е. как си представяш, каква ще е трудността за теб тук, предвид целият ти опит, характера ти, който носиш също, нали, да не забравяме това? Характера ми ще трябва да се промени със сигурност, защото вече не съм. Как точно? Мога ти препоръчам много добър психолог, ако психотерапевт става въпрос, да? Аз хода вече, да знаеш. Ние сме от друго поколение, мен това не ми... Добре, но наистина, как мислиш да се оправи с тази работа? Значи аз съм гледал баща ми да го прави продължение 30 години с футбол. И така, че не ми е първи сблъсък с това нещо и съм научил много от този човек, което ще ми помогне според мен да си върша работата добре. Добре, човекът звучи уверен. Надявам се да го покажи. Сега, Сашо, ни кажи какви са, така си кай, целите на Хебър. Какво сте си подготвили за новия сезон?
Ние в преди ток-шоуто съшегувахме с теб, че горе-долу целите всяка година са ни едни и същи. Наистина за първи отбор амбициите продължават да бъдат спечелване на всички трофеи в България и силно представяне в Европа. Свикнахме с тези неща и ни харесва и затова искаме да ги продължим. Човек свиква с хубавото. Свиква с хубавото. Истината е, че ние всяка година наистина борим с всички трофеи, но основната ни работа е в същината, в ядрото на клуба да развиваме, да го развиваме във всички направления. Съответно, освен като клуб и администрация, трябва да продължим да го развиваме и чрез школата, в която предстои да продължим да инвестираме и още по-стратегически, ако мога така да се изразя, да продължим да инвестираме във втори отбор, които са всъщност връзката между школата и между първия отбор. Така че целите пред нас са ясни. Победа на всички фронтове и създаване на така пълен комплект от спортни дейности, които може да дадем. А всичко останало, ние и това си харесваме. Да създаваме наистина един клуб, който вълнува хората, който ги кара наистина да имат повече самочувствие, защото не веднъж сме казвали, че всъщност спорта то е способ да добиеш различни неща, които не можеш през ежедневието. Хората добият самочувствие през спорта, ако го използват за здраве. Така че тия неща също са ни на дневен ред и продължаваме да ги си гоним. Чудесно. Младите са амбициозни учени в школата, искат да тренират, имат желание. Въпреки... От малкото клубове, които имат мъжко и женско направление във всички гарнитури. В абсолютно всички, от мини волейбол до старша възраст. Вече има и втори отбор, който миналата година дебютира в Висшата лига, което е второто, казвам ти, ето да знаеш, да. Което е второто ниво в българския волейбол. И те се представиха много добре, постигнаха много победи срещу мъже. Така че и тяхният път е трънлив, но се надявам съвсем скоро да е сладък, защото наистина нашата крайна цел е да вкараме момчета пазарджикли, които сме ги изградили в последните години, тук да се състезават в най-добри отбор в България. Разкош ще стане, разбира се, ще стане. Така, бате Ники, ти не си част от отбора Хебър, но пък имаш така сериозно експертно мнение и наблюдение върху самия отбор Хебър, но и върху цялата обстановка в страната и първенството като цяло. Какви очаквания имаш ти за новия сезон в Суперлигата на България? Първо искам да благодаря за отправената ни покана от клуба, който така последните години страшно много даде тласък за развитието на клубния ни волейбол. Следващото, което искам да кажа, да пожелая на Тошко в новото му поприще да жене и да постигне всичките успехи, които ги постигна като активен състезател. Познавам гоща от дете, имах възможност да играя с него и на клубно ниво, и в националния отбор в началото. И първа година. Така че има ги уменията, има го опита и в това ново поприще ще се справи както се е справил като състезател. А що се отнася за въпроса, който ми отправяш, да, наистина Хебър има важна роля за така подема, който така се случи в последните, може би, 2-3 години в нашия клубен волейбол. Имам предвид като организация, имам предвид като отношение, като трансфери, които се осъществиха. Това малко ли много така амбицира и останалите отбори в родната Суперлига да погледнат по по-друг начин в организацията на и структурирането на самите клубове. Не е тайна, ти може да не следиш волейбол изкъсо, но не е тайна, че изминалия шампионат беше може би един от най-интересните като волейбол, който показаха състезателите от всички отбори, а и като така медиен интерес, отразяването за значително... Което е изключително важно, за да може все пак, нали, това е идеята. Вие се състезавате за нас, които ви гледаме и трябва да има къде и да ви гледаме. И на базата на това, което се случи миналата година, моите очаквания са, вече имаме една така здрава основа, върху която трябва да се стъпи и самите клубове вече усетиха, че когато правят това нещо, което прави Хебър, по една и друга причина се дига общото ниво, а като се дигна общото ниво, значително вече ставаме атрактивни, апетитни за хората, които искат да инвестират своите пари в спорта. Тоест можем да кажем, че Хебър е талон в не едно и две отношения. Да, до голяма степен това е клуб, който така вкара някои нови неща, които в родния клубен волейбол ги нямаше. Например? Което им прави чест. И това моментно отразяване, нали, поддържане вече в социалните медии, които, нали, активно почват вече да се
хората да се интересуват веднага след събитието, какво се е случило. Един такъв сериозен екип, който по всякакъв начин се стреми това нещо да го покрие. Още повече така сериозния бюджет, Сашо каза, че все пак в съвременното общество финансовия аспект е много важен. Привличането на класни състезатели, от които пък младите български състезатели и хората, и младите момчета в техния клуб имат от кого да се учат и от кого да гледат и кого да следват. И това е хубаво не само за техните момчета, но това е хубаво за всички български млади. Изобщо за цялото ниво на спорта в България. Се идват професионалисти, които носят своя професионализъм, своя колорит, своя интерес, което допълнително дава един тласък народния ни шампионат. И понеже, благодарим ти, Ники, понеже често си говорим, разбира се, за финансирането и да благодарим още веднъж и на общината в Пазарджик, и като споменахме кмета Тодор Попов, този хубав човек, ние се срещахме с него малко по-рано и сега ви предлагам да видим така какви са неговите очаквания за новия сезон. Разбира се, че ще продължи да го подкрепя, защото Хебър е нашата запазена марка, гордостта на нашия град. И считам, че това е важен проект, който дава самочувствие на града ни. Вече ни утвърди като една от волейболните сили в нашата страна, в нашето първенство. И което още по-радващо, ние вече започваме да светим и на европейската сцена. Така че община Пазарджик ще стои финансово, логистично и всякак си зад този проект. Считам, че тази година, благодарение на усилията и на ръководството на клуба, сме направили една добра селекция и съм убеден, че тази година ще бъдем още по-силни с новия треньор и с всички състезатели, които ще имат честта да играят за Хебър. Нашите очаквания за сезона винаги са едни и същи от няколко години. Това е спечелване на всички купи и отлично представяне в Европа. Убеден съм, че тази година, участвайки в ЦЕФ, ние ще имаме по-добра възможност, защото отборите там не се чак толкова добри, каквито са в Шампионска лига. И съм убеден, че ще стигнем по-далеч, като по този начин зарадваме и нашите привърженици. Да, разбира се, че ще продължа помага, защото това в крайна сметка е нашата цел. В школата ще настъпят някои промени, чисто логистични и управленски, които сме съгласували и предстои да бъдат съгласувани с всички там, за да може тя да работи още по-оптимално. Имам предвид като ръководство на школата и като координация, като в нашите планове влиза, разбира се, да стартираме процедурата по ремонт на цялата тази сграда, на целият този комплекс, с европейски средства по план за възстановяване и устойчивост. Като до края на годината ще обявим процедурите и живот и здраве следващата година, трябва да се поздравим и с нова зала. На нашите фенове искам да им кажа първо едно голямо благодаря за това, че те толкова години подкрепят този важен проект, за това, че всеки път подкрепят момчета, независимо дали губят или печелят, за това, че те са най-добрата публика в България и не само в България, защото по посещаемост ние гоним рекорди вече и в Европа. Да им пожелая да са здрави, да продължат да подкрепят отбора, защото той е най-добрия. Да им кажа, че се гордея с тях и съм убеден, че ще имаме още много, много поводи за гордост и за радост през новия сезон. Бъдете здрави и смело напред! Така, благодарим на кмета за включването и за подкрепата му към всичкия спорт, както се казва в Пазарджик, не само към волейбола. Ето това е човек, който застава зад каузи. Благодарим и сега се връщам отново в студиото. Виждате нашето хубаво изнесено студио. И понеже вече представихте няколко играчи от отбора, ми се иска да питам спортния директор, така се каже, Тодор Алексиев, неговия коментар към този момент. Значи хората, които се връщат, искат да се върнат в Хебър, а хората, които се остават в Хебър, също имат същото желание. За нас е много важно хората да искат да играят за нашия отбор. Защото ние нямаме нужда от хора, които не са отдадени на тази кауза, която ние сме отдадени толкова време. И за тези хора ще кажа само едно благодаря, че ни гласуват доверие. Добре, Ники, твоето мнение за селекцията на Хебър, за играчите, които към този момент са разкрити. И наистина, кое смяташ е силното оръжие на отбора от Пазарджик през този сезон? Ами аз бих почнал по друг начин и за мен основното нещо ще бъде присъствието на Алберто Джулиани.
новия старши треньор на отбора. Всеки един нов старши треньор на отбора, той докарва някакви нови идеи, някакво ново виждане за играта. Познавайки го Джулиани, наблюдавайки неговата работа на клубно и национално ниво, аз виждам един голям мотиватор, който ще го пренесе това свое качество, ще го пренесе в този отбор, и това може би наред с селекцията, нали, ще изкоментирам и селекцията, но почвам от него. Това е една много важен компонент от цялата тази система. И Алберто Джулиани е световен човек. Да, точно за това го казвам, защото той е мега мотиватор и винаги се стреми да излича максимума от всеки един състезател, независимо дали той е млад, прохождащ или примерно вече така със солиден стаж зад гърба си. Това е много силен кос за Хебър. Отделно вече набор от състезатели, които знаем и които са афиширани. Там идеята е ясна. Ще се търси отново така солидно присъствие и в Европа. Ако приемем, че в България, нали, това ще е един отбор, от един от отборите на, до този момент, искам да подчертая, защото все пак, нали, има още един етап на трансфери, да осъществяват, нали, конкуренцията. Сега тя също... Конкуренцията не спи. Да, разбира се, което е пък хубаво и за... Разкошно е, трябва да има състезание, нали, това е идеята. И не може да кажем, нали, примерно, да ги поставим първи, втори, трети и така нататък, но спокойно може да кажем с амбициите и с това, което се е случило през годините и с действия, които извършват до момента, че пак ще бъдат водещ фактор в България. И ми се струва, че с привличането на Джулиани вече ще търсят и по-трайно присъствие в Европа. И тук, ако ми позволите, мисля, че съм го говорил и с колеги, един КНАК Розеларе, това е един белгийски отбор, Тошко много добре го знае този отбор, в продължение на 20 години, може би 25, още аз когато играех вече доста време, съм се засичал с тях на клубно ниво, градат своята репутация и своя имидж в Европа. Кога е успешно, кога просто само участват, но въпросът е такъв, че всяко едно появяване дава някакви ползи, а пък Хебър, въпреки че в последно време е така, почва да гради един нов имидж и да бъде разпознаваем и в Европа. Нали, сега в България знаят какво значи Хебър в исторически план, да не връщаме назад лентата, но примерно сигурно има една камара национални състезатели, звезди на български, които тръгнали от Хебър. Да, тръгнали са от Пазарджик, но сега вече в едно по-ново време този клуб бавно и методично, стъпка по стъпка, изгражда своя имидж в Европа и своята разпознаваемост. Не е тайна, защото като минеш Белград и отидеш малко по-надалече, нали, по една и друга причина се знае замо за ЦСКА и за Левски, като едни колоси на българския спорт, нали, в частност и на волейбол, защото са участвали дълги години в европейски турнири, в исторически плани. Да, и са установили вече своето име през години. А вече тук в последно време виждаме, че Хебър върви усилено по този път и става разпознаваем, а пък това от една страна вече води след себе си такива добавени ползи. Защо? Хващам се за думите на Тошко, на хора, които искат да дойдат. Ние вече, има и предвид, ти самия знаеш, тя информацията не стои в един буркан, тя се движи. Има менеджери, има състезатели, треньори, които контактуват между... Ага, и вече да кажем топ играчи или някакви други, ще кажат, о, искаме в Хебър, защото те самите ще поискат. Да, Сашо като президент на клуба се свърза с някой състезател и, нали, иска да дойде да играят за Хебър. Те няма да го поставят под съмнение. Ами чакайте сега, тук България, провинцията, Хебър, какво е това? Не, тя вече отиват на друго ниво. Чудесна организация, добри условия, адекватно заплащане, цели, амбиции, защото съгласи се, че както и ти като актьор искаш да играеш големи роли, искаш да играеш, нали, в големи пиеси, да участваш. И да, и не само големи, но във всеки случай да бъдат добре менажирани, добре подготвени, да знаеш, че усрещаш разбиране, че хората те уважават, дават и това, от което имаш нужда, за да се чувстваш добре. Па колко голям ще станеш, вече то си е път, нали? Добре, и понеже спомена няколко пъти Алберто Джулиани, със сигурност той ще е един от мостовете Хебър Европа, нали, в този смисъл. Аз предлагам да го чуем, защото ние сме го записали, да видим какво има да ни каже самия Алберто Джулиани. Good afternoon everybody. I'm Alberto Giuliani. I'll be your coach next year. I can't wait to start to work with my new staff, with all new player I have in a bar. For me, satisfaction at this club, because I know the organization is good. I know we have really possibility to make a good job.
together the supporters. I wait all our supporters in our gym for play together. Благодарим на Алберто, който в момента води националния отбор на Турция. Пожелаваме му успех, очакваме го с интерес, разбира се, на наша земя. И момчета, преди да се разделите с мен, но не и с вашите фенове и вашите зрители, защото имате да правите нещо голямо, предстои да представите състава, целия състав на отбора. Какво си пожелавате вие за новия сезон, като пожелание? Аз лично си пожелавам първо да бъдем здрави, защото годините по трудния път аз като по-млад в управлението на този клуб осъзнах, че без да сме здрави и всички да сме на линия, няма как да се случат нещата. Да пожелаем на нашите фенове да са здрави, да си пожелаем да сме методични, целеустремени и търпеливи в целите, които сме си поставили и тяхното постигане. И наистина да благодаря на всички, които ни подкрепят тук, наши партньори, спонсори, кмет, фенове, защото това, което имаме ние тук, е нещо много специално и то не е лесно да се случва, затова изисква труд, усърдие и търпеливост отново, за да може да го продължим дълги години напред. И пожелавам ви го. Дай Боже да вървите в същия дух, такъв общ отборен дух. Тошко, спортен директор. Той беше доста изчерпателен. Няма да го повтарям, просто ще пожелая на всички фенове да продължават да ни подкрепят по този начин, по който ни подкрепят, защото аз до преди една година съм го изпитвал и без тези хора не е същото. И ще пожелая само, както той каза, всички да са живи и здрави, защото миналата година с тези травми, които имахме през целия сезон, беше много, много трудно. И накрая се видя, че ако не сме здрави, загубихме титлата и това ще е другото, което си пожелавам да си я върнем, защото тя трябва да е тук. Ще си я върнете. Бате Ники, за финал. Да, ще допълна, че наред със здравето и с всичките неща, които съпътстват, бих така пожелал един ентусиазъм, който да не ги напуска. Ентусиазъма за мен е движеща сила, който след себе си води други неща. Търпение, може би, за тях, защото влизат в нова орбита, нов треньор, ново ръководство спортно, нови състезатели, така че трябва да го има това нещо. И лично аз си пожелавам като цяло, ако мога да обобща, един много успешен сезон за българския клубен волейбол. Благодарим, наистина много вълнуващо. Аз като човек, който съм отстрани, защото действително, аз съм геймър, играя игри, нали? И сега това отстрани, което го прави, защото това е, нали, менеджерство. Взимат се тия хора, взима се това, прави се някакви нови неща. Са отлява и някакси цялата тази сила, нали, се впряга, за да може да видим тази отбора до къде ще стигне. И това е толкова вълнуващ път, че ви завидях. Просто това искам да ви кажа, завидях ви. И сега е време да представим наистина пълния състав на Хебър, сезон 2023-2024. И ви благодаря още веднъж, че бяхте мои гости на това импровизирано наше много красиво Хебър ток-шоу. На покрива на театъра сме, в центъра на града. Вече пуснаха музиката, така се каже. За това, момчета, вие сте. Благодаря ви още веднъж. За мен беше удоволствие. Успех пожелавам, на добър час. И нека видим съставът на Хебър за новия сезон. Микеле Баранович е шампион и национал на Италия. Играва в един от най-силните отбори в Европа, включително Любе, Халкбанк, Пиаченца, Верона, Модена и други. Заедно с нас е и Добромир Димитров, който остава в редиците на Хебър за още един сезон. Пазарджиклията бе ключова фигура в спечелването на Суперкупата и Купата на България с Тигрите. Едно от големите имена в отбора Джулио Сави остава в Хебър, след като изигра половин сезон с Тигрите след пристигането му през зимата. Джулио без съмнение е изключително класен играч, който бързо се вписа в състава и утвърди като водеща фигура за нас. Християн Димитров – едно от младите попълнения в селекцията на Хебър за новия сезон. Той пристига от Парма след изключително успешен сезон за тях. 24-годишният диагонал бе специално избран от Алберто Джулиани, който наблюдаваше изявите на играта му. Виктор Йосифов е капитан на Хебър и без съмнение един от най-качествените състезатели на поста си. Всички знаем какво име е той за българския волейбол, така че му пожелаваме успех и през новия сезон. Красимир Георгиев е ново попълнение в състава ни и един от най-талантливите български централни блокировачи. Той има опит в първенствата на Италия, Франция, Румъния, Гърция и България. Очакваме го с нетърпение през новия сезон и жълтата тениска на Тигрите. Илия Петков е национал на България и любимец на феновете ни. Това ще бъде втори сезон за него в Пазарджик, а оставането му в редиците на Хебър идва след показана силна игра и израстване през изминалия сезон. Николай Къртев се завръща в отбора след като прекара един сезон във Франция. Ники бе част от непобедимите в Хебър, когато отборът ни спечели златен требъл с 35 победи и 0 загуби. Добре дошъл отново, Ники!
6 отново ще бъде номера на Якупо Масари и през следващия сезон. Италянецът акостира в Пазарджик през 2021 година. Още тогава Якупо беше избран за MVP на матча за Суперкупата на Купа България и стана най-полезен играч в FBET Super Volley. Очакваме още добри изяви от посрещача. Розалин Пенчев пристига с много богата визитка в Хебър. Заявка да бъде един от лидерите в клуба. Розалин е играл в едни от най-добрите първенства в света. Пожелаваме му успех. Още един пазарджиклия ще носи фанелката на Хебър през новия сезон – Тодор Вълчев. Той пристига от Дея Бургас след изключително успешен сезон, както преди това е играл в Иран, Турция, Франция, Русия, Тунис и Италия. Очакваме го съвсем скоро в родния му град. А за седми пореден сезон Мартин Симеонов ще защитава цветовете на Хебър. Марто е двукратен шампион на България, четирикратен носител на Купа България и трикратен носител на Суперкупата на страната. Всичко това Симеонов постига с Хебър. След тежка контузия в края на миналия сезон го очакваме още по-силен на терена. Теодор Салпаров остава в Хебър за трети пореден сезон, като в момента Тери е част от националния отбор на България. Емблематичното Либоро е доказал качествата си, а ние му пожелаваме успех и го чакаме в Пазарджик. А за шести пореден сезон Петър Каракашев остава с Хебър. Той също печели всички възможни трофеи с Тигри. Пепи, заедно с Мартин, са играчите, които бяха преки участници в абсолютно всички златни мигове в историята на Хебър. В първи отбор ще разчитаме и на младите играчи на Хебър от школата на жълтите. Това са Рангел Витеков, Иван Сарафов, Слави Кофов, Ивайло Петров и Марио Крумов. Младите състезатели показаха достатъчно добри игри и печелиха вниманието на Алберто Джулиани, който ще разчита на тях за първия състав.